Здравейте, винаги ли сте мразили да ходите на училище и точно като се приберете, примерно на обяд, преди вашия голям брат или сестра да е дошъл, да ви е сложил другия си телефон като камера и просто да ви гледа? Особено мразите ли училището? Понякога. Аз много пъти. Но днес не. Седя 10 дни в болницата. Не в болницата, идвам и си отивам. Да ходя в болницата заради това. И просто преди ми беше тук, даже има рана. И просто не мога да правя дълги клипчета. Затова ми кажете в коментарите, ако мразите училището, а когато просто не ходите 2 седмици, просто ви се ходи много. Не искате да учите тук домашните, а искате... Не искате къщи да учите домашните, а искате на училище. На училище, не вкъщи. Защото на училище понякога много повече помага да го служите. И ако този клип ви е харесал, оставете един лайк и се абонирайте за мен. Чао! Чао!